Колаген, нещо ти замръзна физиономията, моето момче. Кой стана, батиот? Как да реагирам на твоите глупости и простоти, които говориш? По какъв начин? Глупости, бе, ти, нали? Беше звезда голяма, виж аз какво прави. Ти спра вече и патенца да им викаш и те хора си легнат. Те си знаят, че са моите патенца. Те си го знаят. Ти само виж резултата там. Ами махаме се тогава, хора. Няма да има този тип битки и така. След като не може да ги водим, няма да ги водим. Няма да мърдаш. Чакай, аз съм да ти връщам. Ти каза, че ще ме качваш в интернета, ще ме качваш, че си ме бил. Чакай да малко да... Много ясно, бе. 14-0. Много ясно. Само, че ти каквото и да качиш, ще бъде сваляно. Бре, защо? Ти кой си? Защото аз съм този, който ти каза така. Ще бъдат рекламирани само хората в моите битки. Дид, благодаря ти, обаче тук имаме по-силно нужда от по-силно скачане. Ама ти искам да ми изкараш парички, бе, моето момче. Не играете вече, не играете. То е ясно, че ти си за парите тук. Аз ли, бе? Да, ти Аз същия. за пари. Ти така като ме гледаш мене, дали аз съм за пари? Айде, Колагия, пак умря. Най-много че се поизхарчи, Ванка, че правиш този коментар. Най-вече ти. Айде! Кой не прака да отиде? Пускам сега срок. Много смешно, много забавно. Дай да те наеба едно хубаво тая черт да ме запомниш с хубавото. Това не може да се случи никога. Това не може да се случи. Аз ще